Здравейте, хора! Днес ще пранкна Кирилов про по много готин начин. Само да го измисля. Аз първо мислех, хора, да го пранкна, да му направя цялата къща в... Обсидиан. Но сега не мислиш те, защото най-много трудно ще маха. И тук направих една мина, пак с такива неща, но ме мързеше, затова направих по много път начин. Затварям къщата, да не дойде някакъв моб. Тук си направих една спалня, която си е така затварям. Да, хора, ми общо взето това съм направил звън кадър и ето тази лампа, която съм сложил, я направих май извън епизод. Така че хора, е така, идвам да е тука. Махам този торч. Отваряме след това нещо. И аз правя good morning и дърбър сто чедър. Да, никой си правя аз. Добре. Мисля, хора, да го пранкна. И както виждате, камъкът е променен. Не знам защо. Но Кирилов про... И мисля да го пранкна с цялата къща, да му я направя. Ето това. Не, айде, имам по-добра идея, хора. Да направим къщата на Кирилов про в поляна. Това ще бъде много яко. Някаква полянка. Буквално е така някаква полянка. Когато това ще бъде мега яко. Но за това ще ни трябва болмил. Тук направих две кирки, защото снимах един епизод и се провалих, така че го махнах. И махам този обсидиан. Ето това. И не знам какво ще ми потрябва. Ето това. Да, това са различни листа. Е този стак. Вот, какво стана? Какво почна да умира? Бе, мене се да. Знам, че не е Кирилов про, защото той в момента не играе с мен. Бе, нека да си хапна и една ябълка. И сега, хора... Нека да махна ето този торч и да си отворя къщурката. И хора, нека да му влеземе в къщата му. И както виждате, неговата къща цялата е в стоун. Но бе, ужасна е. За време малко, Кирчо, ти разкрасим къщата. Кирчо, тук аз ли съм ти го направил това, не знам. Това трябва да ето така. И това ето така. Сори. Сега, хора, ще ни потрябва малко дърво, но нека да вземем от по-далечно. Добре, ето така. Ще ни потрябва нормално дърво, не планки, а ето такова... съвсем нормално дърво. И даже ми даде сапленка, я ти късмет. Лиани. Thank you. Не бих ги отказал. Добре. Това дърво. Apple 3 sap. Free sap. What? Добре, хора.
А, бързата е порасна, която засадих. Ето ще засада едно ново дърво. И нека да му влезем в къщата на Кирои в Про. Тук го правя е така. Е така му го правя. Да. Но естествено хора, че ще трябва. А и тук почнах лека пътека, която не довърших нищо. Ще ми потреба и една кирка, хора. О, всъщност ще взема и е така. Ето това ще взема, хора. И хора, нека да вземем ето тази розичка. Е, да. Той има ли телепорт? Сори, брат, трябва да се спая. Леко. Тук нещата. Сори, но съжалявам, Кирил, просто да. Знаеш положението. Добре, хора. Ако... добре, хора. Първо, както знаете, на полянките ще... трябва им малко дърт. Не. Добре. Купая само направо, докато... така. Оле, мале, той има и честове. Това ще малко подразни пранка, но нищо няма да ми попречи. Я, какво имаш често, приятел? Неща, които аз няма пипам, защото няма да ти крада, просто ти правя пранк. Определено той хично си е завършил къщата, хора. Гледайте сам. Мен ми прилича на по-грозна от моята, със сигурност за сега. Е, сега ще прилича на чисто нова, когато ме направя пранка. Добре, хора, нека ето да изкопаем от това блокче. Така. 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 Махам гравела и с пикекса, с кирката продължавам да чупа. Просто искам да стана малко по-бърз, защото с това темпо никога няма да го направя. Добре, хора, сега просто си копаем. С едно за първ път играх Майнкрафт и още копам камък. Защо не си взех златната кирка? Хора, ако ме питате защо не съм си взел златната кирка, ще ви кажа причината, защото ми е на малко такова и не искам да си я харча. Но все пак нека да продължим пранка. Така. Опа. Оп, хора, това просто ще го изкопам. Кирой, вправо, надявам се да харесваш пранка. И дано да няма отмъщение, нали, приятелю? Няма да има отмъщение. И ако има отмъщение, дано да е от хубавите. И сигурен съм, хора, че неговото отмъщение ще бъде да ми напълни цялата къща с нещо ужасно. Например, да ми я напълни с дърт. Това е ужасно направо. А,
Аз ако ми я напълни с дърт, не знам какво ще му направя. Ще му направя по-гаден пранк. Добре, хора, това за сега е оки-доки за изчистване. Тая кирка колко блока е щупила. Хора, щупила съм за сега почти 100 блока, още 90. Да, хора. 95 блок съм щупил. 96. 97. 98. 99. Сега стигам левел 2. Би трябвало сега да стигна. Добре. Просто почвам с дърта, който би трябвало да стане на грас блок. Добре, хора. Е така, почти съм напълнил за сега къщата с дърт. Ето така, хора. Напълних му къщата с дърт. На Келлис Бро. Сега е време така да му добавим малко аксесуари. Така. Това заприлича на джунгла. Хора, това определено ми заприлича на джунгла. Ехе. Ехе. Приятел, има колко да чистиш спокойно. Човек, сега ще му добавим едно дръвченце, което ще бъде мини, е тук. Хора, това е жестоко. Така. Ай, намери кол, но няма го копам, защото не е моята къща. Тук ще сложа един торч. Защото съм добър. Е така малко тревичка. Ехе. Хора, гледайте за прилича на истинска джунгла. Добре. И малко ще ти помогна в същото време. Само колкото и аз да направя нещо. Имаш късмет, че съм добър и сега ще ти помогна, Кирилов Про. Малко ще ти помогна, но ако продължиш с пранковете, не си мисля, че това е края на моите пранкове. Добре, браво това. Розата ще сложа тук. Това е. Така. Имам флинтен стил, дърво, разточ. Какво ще ми трябва още? Така, добавям розичката. Така, хора. И хора, това стана. Да, хора, сетих се какво ще трябва. Да му крафна. Хора. Ето сега правим една табелка. Сега. С бяло. Ти.
5. Tibe. Prank. От. Това не е, не, това не се вижда. От. Та разнявски тук. Миш. Ти беше пранк. Хора, не мога да пиша от Момо, ще напиша, защото аз така скам в играта. От ти бе пранкнат от Момо. Добре, хора, това стана жесток пранк. Кирилов, право, надявам се, да ми харесаш пранка. Ето правя така. И тук малко май съм ти разрушил. Съжалявам, приятел, просто не съм обърнал внимание. Ето тук слагам ти си отново стълбичката, ако е твоя. Това май трябваше да ти бъде изкопано. И сега, хора, гледах му видеото. Той паре хоп. Ама аз няма да му сложа голстон, а ще му сложа листа, които мога пропаднеш. Та да си знае. Добре, хора, това беше един жесток пранк в историята. Ми, хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако искате още такива епизоди, цъкнете лайк бутона, абонирайте се за канала. И ако можете да му напишете спешъл коментарите на Кирилов Про, му пишете, че той беше пранкнат от мен, Мишо Про. Така че, хора, до нови срещи!